Смок плюс дефюз кит. Единственият, който има клещи, но моментално е разстрелян. Трябва да живее. Трябва да живее, за да игра с ретейка със своите съотборници. Вече двама са към кухня. Много бързо обаче понатискат Монти. Осъзнава, че трябва да има заложена бомба. А виж колко далеч е Нейтю. Трябва да бъде изчакан също за мъж. Неговите, но виж агресията! Агресията от Деме, която е моментално наказана. Ейзбай в момента си дава сметка, че може дори да вземе Гок. Гок, който на близка дистанция може да бъде много опасен. Трябва да се внимава тук, трябва да бъде извален Глейв. Обаче виж къде, дали ще обърнат внимание на апартаменти, да, красна обаче, дали ще намери трети, оу, много трудно за Нейто там да оцеле. И ето, че Поди няма какво друго да направи, освен да запази бронята, която има. Изключително добро начало. Беше много добър от страна Енс, но недостатъчен. Това е големия проблем, между другото, за отбора на Енс, мисля, влизайки в тази среща. Монте в момента е отбор, който започва лека по лека да намира своята идентичност. Разбира се, всичко това ще отнеме и... Искат моментално демидж, колкото се може по-бързо да бъде дарен към коннектора, евентуално под прозорец, ако някой тръгва да пада долу и да правят буста, но ето го и Кей, успя намери HDY още в началото. Това е важно, осъзнава, че в момента би трябвало и Глейв да е играч, който да играе малко по-агресивен към шорт, малко по-късно включва на Касперски, това работи, допълнителна граната. Не си разбраха, искат да се смирят може би с Глейв, но мисля, че чукат тук, че играча се връща и да ето го е капана, който заложи Глейв и работи! Касперски успя да намери още един и това се разпада вече за Монте. Монте има комфорта на това да забави темпото и все още да има шанс в рунда Поди. Трябва да бъде безкомпромисен, страхотен изстрел. А и не само това. В първото взимане на снайпер, ако ти тръгне играта да си намираш убийствата или трейдовете и нещата вървят, това е изключително важно за който и да е играч. Като първото подаване в футболен матч. Точно така. Деме търси обаче агресията от снайпера и ще я намери. Вбий на Pirate Swap jest to miejsce, gdzie możesz wymienić swoje skiny do CS-a. Z kodem Mateo otrzymasz bonus przy pierwszych wymianach. Wybierz skiny, które chcesz wymienić, następnie wybierasz tego, który Cię interesuje i potwierdzasz wymianę nadesłaną przez bota. Na stronie macie również możliwość natychmiastowej sprzedaży swoich skinów. Możesz również doładować swoje konto za pomocą wielu dostępnych metod płatności, a z kodem Mateo dostaniesz 35% więcej do wpłaty. Dodatkowo macie możliwość brania udziału w konkursach i odbierać bonusy za wykonywanie różnych zadań. Wymieniaj swoje skiny na Pirate Swap. Link w opisie. Това, което виждаме като самочувствие от модоците, всъщност може да се окаже ключов фактор в един евентуален успех за състава на Енс. О, агресията тук от Нейтю. Нещо съвсем различно от негова страна, но когато работи, няма как да изневериш тук. Глейв, чури се дали да играе агресивен. Чу обаче вече стъпките. Може да има преимуществото, но някак си свален. Свален от пистолети. Касперски дали ще успее да компенсира. Знае, че има едно откраднато оръжие именно от Глейв, което може да е използвано и изпусна кроса, което пък дава преимущество на HDY да пикне, намери двете убийства. Но лошата новина за Монте е, че няма заложена бомба. Ако имаше поне, ще да има тези две инсендиари гранати към мид. Трябва доста да се внимава, никой не поглежда обаче към коннектор. Има смок, сега обаче е свален. Не решава да играят агресивни, това е грешка. Грешка, която тиха се възползва. Ето го е отговора, но без погрешния. Кедри да мине още един. Да, яхва вълната и това е проблем в момента за Енс. Доста далече са, Деме се възползва в добър тайминг, за да намери още един, но Глейв няма какво да направи. Те знаят така ли, че той играе към Б-бомба. Поне в момента обаче срещу Енс нещата се получават. Агресията тук, ваш който пада до HDY. Той се размина с Кей, който ще провери. Няма да стои безучастен. Ще хвана стол. Касперски успя да наделее на Трампи. Ще бъде много ключов тук Кей. Нещо, което ти спомена. До последно не знаят къде се намира. Касперски не го проверява! Не, грешка след грешка. Тук за състава на Енс фундаментални грешки, които най-сетне са поправени. Обаче дали това ще бъде достатъчно? Глейв притича се на помощ. Дали ще играе горе към Палас? Не, още една възможност и закраснал. Граната ще вземе кила. Глейв е мъртъв. Боди! 59 живот за снайпериста. Този клъч трябва да бъде спечелен. Това може да бъде 8 на 3, потенциално 9 на 3 дори за състава на Монте. Ето го Таба. Все още не знаят къде се намира Поди през кутията. Може да му коства и рунда, и живота. Красна от другата страна. Разполага с Молотов цялото време на света. Не, точно 15 секунди всъщност. Молотов, с който се опита да форсне Поди да се репозиционира. Той го прави. Търси една идея по-висок ъгъл. Търси хедшот ъгъла срещу Красна. Да видим обаче дали този двубой ще му бъде позволен. Ще му бъде. Да, ето го и него, и Поди не изпуска! Малко магия обаче от Поди е това, което успява да измъкне. Да видим дали ще бъде достатъчно за пети рунд. Касперски казва да. Доста нехарактерни ситуации. Кей, все пак ще успее да се разпише. Намира SDY. Найтю, непосредствено близо. Трябва обаче да се обърне. Хай, трансфер е перфектен! Остра на французина някак си успява да помете цели трима.
И това би трябвало да бъде достатъчно малко индивидуална магия. Беше това, от което Енс се нуждаеше. Със сигурност не най-убедителното представяне на този CD сайт, но 5 рунда. Сега Енс са на техния ти сайт. Доста по-силно присъствие от Монте спрямо Ръжбе. Енс на... Изключително динамичен, няма да губят абсолютно никакво време. Ето го и темпото от състава на Енс. Ще бъдете готови обаче за играча с дуалбарейта към кола. Касперски успява да намери опенинг кила. Краснал все още не се е появил на радара. Успява да намери един, успява да намери и втори, преди да бъде рефрагнат от SDY. Хадес обаче, зад сайт, на малко живот. Първото убийство е негово. Касперски пада. SDY трябва да клъчва. Не е абсолютно сам. Поди обаче още е прекалено далеч. Трябва SDY да печели време и до момента го прави изключително умело. Ето го и Поди. Демия също пада. Това ще остави цялата тежест на плещите на Диха. Един от най-опитните райфали в сървъра. Част от онзи легендарен състав на Енс, който успя да шокира милиони преди 2 години. Но този клъч няма да му бъде даден от SDY. Ето го и Ресмока, да се подсигури Кацперски. Значи вече има един, предполага, че има втори към шорт. Доста тагове обаче изяждат и към топмит, което се разпада. Цели двама падат. Това значи две допълнителни оръжия. А хайде, ако успее да изненадат. И това и се случи, дори сваля играч. Не, това е не човешко в момента, това, което причиняват Монте с пистолети. Дали ще някой ще компенсира, това ще бъде Глейв. Диха най-сетне. Сам самичък. Трябва да се върне да вземе някакво оръжие. Чува. Чува го Глейв. Няма как да стои безучастен и тук трябва да е безплатно убийство. И пак виждаме едни. Или пак не? Какво? Как? Как успяват? 19 живот за Поди. Диха се нуждае от един патрон. Едно точно попадение и погледнете търпението. Просто ще изчака! Имаше своята възможност! Поди обаче не трепва! Централата на Енс във Финландия. А това със сигурност винаги помага на представянето на даден отбор. Дали помага обаче за това? Това, което в момента ми причиняват Монте. Най-сетен отговор. Но виждаме сега Диха. Продължава да играе агресивен. Няма да изневери на стила си тук, дори би трябвало да апгрейдне тук. Лейв дава сметка, но дали е подготвен. Не е голямо да излезе Диха, не! То обаче, което значи, че информацията със сигурност не е била препратена към неговия съотборник. Дори е сила да намери това убийство, втория играч не е спотнат. Кей просто може да остане на бей да чака. Това е идеята. О, дори това чупене допълнително дава информация на Нейчел. А това убийство пък да не говорим. Страхотно отиграване от SDY, дори успява да дръпне кей, както казахме. И това е безплатно залагане на бомбата. Нанесете върху икономиката на състава на Енс. Ако това се случи прекрасно, ако не се случи... Рунд, определено някой трябва да държи, ето тук от коннекта, да държи андъра. И да му е много по-комфортна играча от шорт. Касперски обаче. О, спотна единият играч. Опитва в момента Монте да закрепят положението с двете вече оръжия, които имат останали, но смоковете са прекалено на гъсто. Окей. Дали ще му бъде дадена възможност? Да, възползва се! Идеме с 5-7. Това започва много добре за Монте. Дали ще приключи добре? SDY дори не беше тагнат. Някакси обаче оцелява. Все още е сам обаче. SDY продължава да използва цялото ютилити на света и дори успява да намери още един кил. Отново страхотен импакт от страна на украинеца е изключително голям и ще расте експоненциално с всяка следваща секунда. Демия все пак успява да намери първия кил на Глейв. Дали ще се усети откъде идва и втория играч? Поди. Пореден клъч, поредна възможност да блесне. Започне да се ориентира към платване на бомбата. 13 секунди. Няма да я тапва. Директен стик. Иска да подсигури поне парите. Красна обаче. Изключително добър ъгъл, с който да работи. Вече издава позицията си. Поди. Ще има един изстрел! И не изпуска! Касперски, дали ще бъде чут тук? Да. Диха без погрешен. Въпреки че доста рискува с това презареждане да гледа горе. Пава следно, че Поди отново наделява над снайпера. И Краснал е сам. Сам самичък на Б-бомба. Диха трябва да ротира, трябва да помогне. Краснал успява да намери един кил, трябва да печели време обаче и го прави много умело до момента. Просто зад сайт, не се пейтва, изобщо не се подава, най-накрая го прави, ще успее да спечели втори дуел. Краснал собственоръчно изглежда сякаш може да спечели този рунд за състава на Монте. И както спомена ти, SDY вече абсолютно близо до бомсайда. Диха обаче изляза от кухня. Би трябвало да успее да подаде преди смолка да се отвори и да довърши убийството след като. Силно присъствие. Двама камити, това е единият играч с бомбата. Пускат все пак SDY, който да играе. Кей обаче. Хайде се хваща андър. Страхотно начало тук за Монте. И като говорим за начало, Кей. Няма кой да му даде флаш, но той чака да падне. Чака да падне смолка и тогава да играе. Трябва му поне един кил. Кей вече е прекалено агресивен, за да се върне, а той ще успее да намери двете убийства и да види бомбата. Този рунд е може би най-комфортният до момента на CT сайда на Монте и Хаде ще го подпечата с дабл кил. Диха би трябвало да успее да се справи и падащият Диха от чорт. Перфектна възможност да успее да стигне до овертайм. Тук този рунд обаче трябва да бъде спечелен задължително и без да се дава бомб плант на Енс.
Това би означавало, че ще има само един байрунд. Потенциално до края на редовните такива. SDY обаче калашника успява да намери един кил. Трябва да бъде неутрализиран и Демия го прави. Много важен кил. SDY до момента е като демон в сървъра. Това е играч, който обаче с бомбата да погледне към гръб. Осъзнават. О, да. Прекалено много време мина. Глейв казва просто, изчакайте момента. Сякато би трябвало да го издаде. Е, Глейв! Най-лесното убийство, за което можеш да си мечтаеш. И сега вече започва да избива студена пот по челата на играчите на Монте, защото осъзнава точно какво се случи. В момента, в който хванете този играч, който идва от те база, знаете, че можете да се опитате да се върнете обратно към Б. Найти успява да намери още един и пистолетите по всяка вероятност ще бъдат. Финалният бос краснал обаче. Той мисля, че решава е да не издаде своето присъствие. Надяваше се, че Глеб ще дойде с бомбата, това обаче не се случва. Всеки един играч просто тича покрай него в момента и се задава към Б сайта. Краснал може дори да изпусне едното безплатно убийство. И няма да бъде шанс за Краснал. Би трябвало да няма по абсолютно нито един параграф. Енс ще спечели първата карта от големия финал на едно Gaming League и противно на всички очаквания, въпреки киловете от Краснал, въпреки опитите от Монте, Енс успява да нанесе много сериозен удар по амбициите на Монте за трофей. Че няма такова присъствие или пък успокоени, но въпреки това ще видим агресията. Ето и ротацията от страна на Монте. Найдя малко по-късен ще играе, диха и то доста по-късен. О, разстреляне, обаче първият демия от помощта на Глейб. Красно виждаме обаче колко е агресивен. Той успя да спре залагането на бомбата Хадес и той намира още един. Ето го отговор от SDY, SDY, който е не малко неприятен през цялото време. Но виж фланка, дали ще успее Касперски да се активира? Момента... По всяка вероятно ще успее. Всичко зависи в момента от Найти от SDY. Ако те свършат достатъчно работа, за да дръпнат мерниците, много важен кил от страна на Диха. Успява да се справи с Касперски и това означава, че Найти от SDY трябва да кучват. Не могат да бъдат отписани, обаче SDY успява да намери един. Рефрага идва, второ убийство за SDY. Трябва да намери още един. Знае точно къде се намира Диха. Какъв клъч би бил това за начало на втората карта? SDY! Истински нокдаун за състава на Монте още в началото на втората карта. Както споменахме, до момента Vertigo е с разлика може би единствената или по-точно най-комфортната карта, най-стабилната карта за отбора на Енс в този състав. Това е много сериозен проблем. Стака проработи в момента. Много Монте сериозен проблем. Монте трябва да бъдат повече удоволни. Дали са откраднатия смок? Калашник, Галил. Дали са готови обаче за Диха, който е буквално също до тях. О, не. Още един пропуснат дуел. Днес в момента трябва да бъдат доста разочаровани от себе си. Да, знаят къде се намира вече Диха, знаят, че останалите също са дълго към рампи. Няма как да бъдат затруднени в гръб. Но това не значи, че ще има лесно влизането към рампи. Касперски трябва да е играч, който да намери по-голямата част от демиджа. Също Глеф е на много малко живот. Касперски ще намери още един рефрак, обаче се нуждае от Ейса. Пет убийства или нищо в момента за младия поляка. Изглежда сякаш ще бъде нищо. Сетъпа не е много лош. Касперски трябва да намери още двама. Виждай последния! Какво се случва с Монте? Деме към хедшот. Той се двуми дали да помага ето и подкреплението и в момента откраснал. Малко по-агресивни, позабавих обаче темпото и ето е първата грешка. Грешка, от която в момента виждаме, че не се възползват. Безкомпромисно изпълнение. Никакъв шанс. Не беше даден на Кея. Демия също ще бъде тагнал до 31 живот. Няма обаче граната. 35 секунди обаче на часовника. Трябва да започнат да играят вече лека по лека игращите на НС. Тоги използват SDY. Успява да намери един втори хедшот за SDY. Тази защита на Асайд просто не може да се справи с СЕНС в момента. На Касперски даже не му трябва да вижда къде е Диха, за да успее да го намери. Хадес ще направи всичко по силите си да успее да направи някакъв демидж, да се опита да открадне рунда, обаче абсолютно сам срещу света вижда. Повече удоволни са с това Диха просто да гледа мидъл с подкрепата на Хадес с снайпера. Краснал да бъде оставен абсолютно сам самичък към бъсайд, което е много голям риск между другото. Краснал ще бъде изолиран. Ако Краснал падне без ранно убийство, то тогава проблемите ще станат много сериозни. Ето ви първия кил, SDY с бърз рефрак на асайд. Ето ви Краснал обаче, 34 живот намира. Първия сега въпрос е колко време може да успее да съхрани своя живот. До момента го прави перфектно. Ето го и саппорт флаша. 20 секунди на часовника, ротациите също пристигат. И от тук на след не би трябвало състава на Монте най-накрая да успее да спечели своя първи рунд на Vertigo. Допълнителен демидж обаче време почти няма за Енс и това дори може да бъде сейф от Глеф и от Поди. Ако не е искал да си оправи мишката, това със сигурност е много негативен знак в момента за състава на Монте. Ако подобни разклащания са по-точно признак на
на фрустрация от играчите на Монте, това със сигурност не е обнадеждаващо за шансовете им да успеят да се върнат в тази среща. Касперски все пак ще бъде тестван на мидъл. Успява да намери първия кил. Краснал трябва да играе за този рефрак и го знае. Няма абсолютно никакъв избор на Касперски. Агресивен. Издиол се знава, че плант няма как да има там, но предпазлив. Дали ще има пик горе от мид? Да, такъв има Ескипа, обаче жаден за убийство тук. Щата да се опита да изненада по какъвто и да е начин състава на Енс. На този етап просто нищо не може да бъде описано като лоша идея. На снайпер отново с възможност. Би трябвало това да бъде първо убийство за него. Дали ще очаква втори? Ето и Краснал с възможност, която да се възползва. Това се случва. Продължава обаче да играе в близост. Оу! Хадес се тръгва на W, прави изключително много стъпки! И изобщо не осъзнах къде се намира Глейв. Рефрага трябва да дойде, Боди обаче също вече е на позиция. Ясно са, че има достатъчно време, с което да работят. Просто могат да чакат възможност! И Боди не изпуска! Успя да види и втория играч със сигурност. Боди знае, че има още един дуел, но може да остави тази задача на съотборника си! Отборната работа е това, което може да гарантира трофея, което може да гарантира успеха. И Диха единствения, който би могъл да вгорчи привкуса на победата в случая на състава на Енс. Диха успява да намери първия кил. Въпросът е къде е Поди обаче. Знае ли къде се е репозиционирал? Знае ли къде е отишъл снайпера? Смолка все още към Sandbags. Поди не издава позицията си. Ето го иска! Опа! Молния носно! На планетата Земя, за да могат да се справят в момента играчите на Монте. Наистина не знам. Светена вода, тамян. Не знам дали има толкова голямо кандило обаче. Енс просто доминира тотално. Този пистол трябва да бъде началото и към момента не изглежда толкова зле. Глейв обаче! Едно! Две! Няма да има трето! Найтю! С възможност, благодарение на геройството на своя капитан. И сега мисля, че осъзнава бомбата, започва да спринтира обратно към басайд. Найти обаче ще бъде непосредствено близо и мисля, че вече осъзнава, че другия играч, а именно Хадес, трябва да е бил на Б за началото на рунда. Бомбата ще бъде подсигурен. Хадес и Кей и двамата от една и съща позиция. Найтю трябва да бъде безкомпромисен. Това ще бъде финалния нокаут, но Кей казва не. Да видим. Боди. Рана агресия! Ето го, опенинг кила. Първия бай рунд веднага е отпразнуван с първо, а защо не и с второ убийство от страна на Глейв. И моментално се връщат. Няма смисъл да рискуват да дават възможности на Монте, които това ще търсят. Боди вече е тук. Боди вече се е репозиционирал. Боди е просто като една бяла акула, която е потушила кръв. И просто няма търпение! По-скоро по-голямата изненада от страна на Поди. Агресията от SDY работи. Няма как да стои безучастен. Ще ти прави и не е това, но намира две убийства! Най-сетне тренното знак, къде се намира бомбата. Това обаче, трябва да бъде всичко. Трябва да намери едното убийство и го прави. Въпросът ще е до кога. Продължава да се бори за живота си. Краснал с двама. Кей също все още е жив. Кей все още се намира към гап на асайд. Започва да мята гранати, обаче не знам дали ще бъде подготвен от другата страна на смолка за Глейв. Таймингът ще бъде всичко! Много добро изпълнение от страна на Кей. Монте продължава да се бори за оцеляване. 2 в 4, обаче при това 2 в 2 вече са срещу SDY и Поди. Двамата играчи, които толкова пъти вече разочароваха Монте в клъча. А погледнете SDY, погледнете колко подмолно! Колко подмолно от страна на SDY! И това може да бъде последното отиграване за турнира! Красна оказване! Трети кил! Но от другата страна е последният бос, най-сериозната преграда, най-сериозният проблем на състава на Монте е Поди и той собственоръчно ще връчи трофея на Енс, който е новият шампион в А1 Gaming League!